човек като чуе личен финансов консултант винаги си представя някой, който знае някакви невероятни тайни и тези тайни като ги сподели с клиента си, във всеки случай без пари. Просто ги споделя така от добро сърце и тия тайни ще му нанесат невероятни ползи. По-образно казано, може да това изглежда така. Финансовия консултант е някой, който като дадеш 1000 лева, утре може да върне 5000, защото знае някакви трудно достъпни теми са известни. Във всеки случай трябва да ви кажа, че личните финанси от гледна точка на потреблението на физическото лице са единствено и само обект на един избор, който избор е следния. Научно ли ще я караме или по обща култура? И трябва да кажа, че сигурно знае това. Караме е по обща култура. Защо е така? Може би защото личните финанси до голяма степен за нещо, което комшията от петия етаж до водопроводчика на много ги разбира тия работи. Стоят по някакъв такъв начин близо до човек, тъй като всеки има пари в джоба си. И вероятно знанието му от това, че може да ги премести от левия в десния джоб, вече това е управление на парите. До някаква степен. Това, което аз мога да кажа е, че много съм разочарован от финансовите институции в нашата страна, тъй като те, както имаме преход тук в България към пазарна икономика и въобще към европейски и световни демократични и либерални ценности, до сега, откакто съществуват финансовите институции, не са похарчени нито един лев за произвеждане на нито един финансов консултант. Истински. Това защо се случва е една друга тема дълбока, която Мария влезе това на нея, ще трябва да стоим няколко дни тук. Но въпросът се стои следното. Финансовия консултант е някой, който, познавайки самата наука какво представлява, нейните специфики и проявления, познава статистики от много дългосрочни периоди назад, познава регулациите в своята страна или в своя регион, в който работи, законите, познава до голяма степен начина на мислене или това, което предопределя поведението на по-големи групи от хора и имплементирайки във всяко свое знание и опита си, който трупа от всеки следващ нов клиент, който вижда, успява да дава съвети за едно нещо. Как по-рационално да изпълним емоционалните си желания в този живот. Защото в науката за личните финанси първото нещо, което се трябва да се сблъска с него всеки практикуващия, това е правилото, че в корпоративните финанси методите са рационални. Бизнес планове, математики, логики, сметки, субординацията в една фирма дори. Докато в личните финанси всяко финансово решение, което се взима емоционално и колкото и странно да изглежда, това е правилно. Ето как изглеждат нещата. Ако аз похарча 1 лев фирмено от моята фирма, това съм го сметнал лев, че ще отидеш, направя една обиколка и се върне лев плюс. Ако аз похарча 1 лев от личния си портфел, физическо лице, знам, че не съм похарчил този лев, за да ми се върне лев плюс, ами за да получа потребление. А това потребление е моята лична ценност на система. Начинът, по който гледам на света, философията. И от тази гледна точка, това потребление и начините, по които един лев трябва да се похарчи, за всеки един човек са различни и отделни. Ако сега вие ми зададете тук, примерно сте колкото човек, ми зададете какъвто и да е финансов въпрос, аз на този финансов въпрос ще имам 20 отговори или 30. Колкото души ми го зададат, толкова различни са. Защото всеки човек стои в различна ценностна система, иска различни неща от живота си и поради тази причина трябва да ви съветвам по различен начин. Това, което трябва да ви кажа е, че личните финанси научно съдържат 5 големи области. Написнах правилното, тук си копче. Не, отпред. Това най-пред. Да. Това са 5 големи области на личните финанси. Всяка една от тях е голяма наука.
Тия 5 области съдържат всички видове финансови инструменти, които физическите лица ползват. И ако искате да си направим един експеримент, примерно да си изберем произволно избран финансов инструмент, кой да бъде той? Депозит, най-широко разпространение. Понеже Виталий каза, че 87% от богатството. Защо 87% от богатството на българина са в депозит? Веднага ще ви отговоря чрез чрез този слайд. Всеки финансов инструмент принадлежи към някой от тия 5 аспекти на личните финанси. Ако се замислим малко, депозита според вас към кой от тия аспекти принадлежи? Наследствено планиране. Така, значи можем ли да ползваме депозита в наследствено планиране? Разбира се, че да. Парите, които сме си определили да дадем на близките ни хора, си ги държиме в депозит, който те след това изпразват. Може да бъде използван. Може ли да бъде използван депозита в пенсионното планиране? Да. Може. Държа се аз моите пари за пенсия, които ще ми допълнят първи и втори стълб от пенсионната система и ето. Можем ли да го използваме за страхователното планиране? Интересен въпрос. Депозита може ли да бъде използван за страхователното планиране? Може. Това е българската поговорка бели пари за черни дни. Държи ли си там 20-30 хиляди лева, че ако вземе се случи нещо, примерно да ми изгори апартамента или се чупи колата, или да се разболеем, или каквото и ще бе, и тия пари ги държим там. Ето поради тази причина 87% стоят от богатството на българин, стоят депозит, защото те се използват за един инструмент, който да реши всичките им нужди. Четвърта как ще се върши с четвърта? Просто е. Депозитите в България са данъчно третируеми. До голяма степен това, което трябва да се има преди от данъчните планировки е, че всеки един лев, който е влязъл в депозит, всъщност е минус 10% данък, които са му платени предварително. Тоест аз да вкарам сега 1000 лева депозит в моята сметка, примерно да кажем, които съм получил от заплата, тия пари са минус данък, който съм платил на държавата. Преди това съм платил данък. Но по-интересно е, че след това, върху тези 1000 лева, като получа 0,9% лихва, върху тях ще имам ставка, която ще ви решава въпроса. Тоест, от тази гледна точка, данъчното планиране, свързано с финансови инструмент депозит, винаги може да бъде разглеждано така. Има ли смисъл доходността на този инструмент спрямо данъчните санкции, които имаме към държавата? Примерно, да кажем, някакъв трактовка. Но ето нещо. Ние сега, дали правилно да използваме депозит за пенсионно планиране, дайте да си представим. Държа си аз парите за моята пенсия в депозит, които пари са ми буфера, който ще допълва моята липса на месечна база, тогава, когато ми излезе екстра разходи. Колко време ще съм пенсионер е един интересен въпрос. Не е ясно. Примерно да кажем, ако се вземем сега средната възраст, продължителност на живота в България, за жените малко повече, за мъжете малко по-малко, да кажем 75 години. И аз съм се пенсионирал на 62. 13 години трябва да държа пари в депозит. Ето един интересен факт. В нито един човек географския район на земното кълбо и в нито един произволно избран 10 годишен период от историята на човечеството, никога доходността на депозита не е била равна на инфлацията. Винаги е била по-малко. В който и да е регион на света, в който и да е 10 годишен период да си изпеят. Това никога не се е случило в света. Айде сега да видим, ако аз стоя 10 години в моя депозит, какъв резултат ще имам накрая? Това означава, че аз 10 години ще имам минус няколко процента. И ето да ви кажа някои цифри. В България средната доходност по депозитите за последните, да кажем, 15 на години, разбира се, тази статистика е малко условна, но при всички положения не повече от 3-3,5%. Беше някога 6-7 и нещо, обаче ако вземете примерно от 2000 до 2008, преди да настъпи финансовата криза, вие ще видите, че нивата на депозитите бяха по 2-3%. Отидоха на 6-7, сега са на 1. Средно за 15 години около 3-3,5%. Колко е инфлацията за същите 15 години в страната ни? Между 5,5% и 6% годишно. Значи, ако аз съм стоял
от 2000-та година до сега с 1000 лева депозит в това, съм правил по минус 2, минус 3% годишно. Ай сега си кажем, че 87% от цялото ни богатство стои през целия ни живот в този инструмент сам. Какъв резултат ще има? Знаете ли какъв? Ще имаме такъв, че ние ще получим едно потребление, много по-малко потребление от това, от което сме се отказали на момента. Нали? Защото аз да съм си спестил парите, съм се отказал от това потребление днес, когато съм го получил след известно време и това потребление е много по-малко от отказаното. От тази гледна точка, за какво да спестявам изобщо, след като ще получа по-малко потребление. Но ето ли нещо? Депозита все пак е финансов инструмент, който има своето място. И знаете ли какво е неговото място? То е в инвестиционното планиране и основната му задача е следната. Всеки път, когато аз на месечна база не ми достига ликвидност, да бръкна в депозита и този депозит в него да има такъв размер, той да е такъв размер, че да ми помага да помагам само няколко месечната си ликвидност, ако имам затруднение, за да не се налага да прибягам до тегляне на друг вид кредитиране. Тоест, само сравнение с кредитирането депозита почва да има смисъл. Нали? Защото ако имам минус 2-3% върху някакви пари и минус 8% на потребителския кредит, тогава той ще има смисъл. Обаче, от тогава ще застане въпроса каква е нуждата от ликвидност на всеки един човек. Примерно, как да определя сега с колко трябва, каква ликвидност трябва да поддържа? Има си нормативи. Тия нормативи се изучават в науката за личното финансово планиране и трябва да ви кажа, че свободният електрон ерген, който живее при майка си и баща си, има нужда от една ликвидност, а семейството с 3 деца от съвсем различни. Ето защо финансовия консултант се занимава индивидуално с всеки различен човек, но най-важното нещо, което трябва да разберем е гледане тия планировки. Извинете ме. Аз твърдя нещо доста по-крайно. Твърдя, че един застрахователен агент не може да дава съвети по застраховки. Един пенсионно-осигурителен посредник не може да дава съвети по пенсии. Един инспектор по кредитите там или кредитен инспектор в банката не може да дава съвети по кредити. Малко крайно звучи, нали? Да не кажа това някакъв, тук сега иска да предизвиква революция, обаче я да видим сега, ако аз примерно давам съвет по кредит и той е кредита в такъв размер, че е запълнил цялото ми свободно пространство от свободни пари и е 25 годишен. Знаете ли какво означава това за мен? Че нищо друго не мога да си позволя. Че за мен в канала падат всичките ми други потребности, освен апартамента, който си купим с него. Така че много съм любопитен, когато кредитният инспектор в банката пита някой човек за размера на вноската, дали в методиката му влиза оценка да види какви са пенсионните намерения този човек, какви са намеренията му по застрахователните въпроси, какви са намеренията му по инвестиционните въпроси, как ще финансира образованието на децата си, как ще гледа майка си и баща си, като станат пенсионери, ако имат ниски пенсии. Дали някой се въобще занимава от това да види каква е корелацията между финансовите инструменти в портфела на клиент на едно физическо лице? Ще ви кажа отговора, няма такъв. Всъщност, някой за да се занимава с този въпрос, трябва и тия всичките 5 области да ги владее на доста високо равнище. На много високо равнище, за да може като погледне своя клиент, физическо лице, да разглежда научно връзката между кредита и застраховката, връзката между кредита и пенсионния фонд, връзката между кредита и депозита, връзката между кредита и данъците. И всякакви видове неща, които са свързани, взаимосвързани вътре в портфела, но как застрахователният агент ще даде какъвто и да е съвет по застраховка, като няма никаква идея какво е това инвестиционно планиране. Да? Ма никой не казва, че доходността на тази застраховка живот в нито един случай никога не е могла да достигне дори 50% от световната инфлация. Обаче си направи спестовна застраховка живот за 30 години най-добре. И правим си ние такава застраховка, следствие на което получаваме какво? Получаваме 20 000 евро след 20 години. Как и да ги смяташ, каквато е инфлация, европейска, българска, нали? Те са едни пари, които стигнат за 3 дена. И имайте предвид следното нещо.
За да обяви някой човек, че ще решава пенсионен въпрос предимно, той трябва да знае следното. Пенсионните нужди на един човек са феноменално големи. Представете си, че аз искам 1000 лева пенсия. И планирам да съм пенсионер 15 години, защото, както каза Виталий, всеки сутрин правя упражнение. Ако аз съм 15 години пенсионер и искам 1000 лева пенсия, знаете ли колко пари ми трябва? 180 000 лева. Колко ми трябва? 180 000 лева. Това да не е нещо, което, нали, ей така просто сме се срещали с някой по улиците, той ни казва, аз се реши пенсионния въпрос, като си направиш застраховка живот. Колко пари давам? 100 лева. Добре. Идеално. И трябва да ви кажа, че нашия пазар с предлагането на финансови инструменти по този ненаучен начин, по този начин, който е свързан основно с продаването, не с консултирането на потребностите на човека, този пазар отрепа своята дългосрочна вероятност. И какво имаме днес? Пълно недоверие във всички финансови институции в страната. Тотално недоверие. И как да го имаме това доверие? Когато ние всъщност там не срещаме някакъв консултант, дето се интересува от това да ни се сбъднат на нас нещата, той се интересува само от това да се изпълни плана. Само от това се интересува. А плана му изобщо не е свързан с вашите възможности или с възможностите на който и да е клиент дори да го изпълнят този план. И така по някои думи ще ви кажа за петте аспекта, за тези 5 аспекти, които представляват. Моля да си вдигнат в залата всички хора ръцете, които знаят как работи пенсионната система в България. Доста хора дигат, една част от тях са мои ученици, между другото. Доста такива, така да се каже, високо самочувствие. Сега ще ви кажа нещо, което е много интересно. Когато миналата година правителството направи закон за възможността да се прехвърлят личните партиди от ДЗП в НОИ, нашето медийно пространство се изпълни с невероятни дебати за и против това. Слушайки няколко месеца тия дебати, установих следните няколко факта. Никой не знае как работи пенсионната система. Тя не работи. Да, в смисъл дали работи или не. В смисъл въобще не е ясно какви са и параметрите. Не е това. В смисъл, примерно това, че някакви проценти от заплатата ни отиват в първи стълб, а други във втори, па това. Но как работи на потребителско ниво? Какъв бенефит ще даде тази пенсионна система на едно физическо лице? И ето ви нещо съвсем просто. В момента се смята, че, така е сметната пенсионна система през 2000 година в страната ни, че диверсифициран ще бъде пенсионния доход на всяко физическо лице от 3 различни стълба, затова тя е 3 стълба. Държавната пенсия ще замести 35% от нашите доходи, иначе аз ако съм се осигурял 40 години 1000 лева, ще получа 350 лева от първи стълб сам. Още 15% ще получа от универсалния пенсионен фонд, т.е. от втория стълб, там където отиват 5% от заплатите ми. И допълнителна пенсия дали ще получа или не, ще зависи от това дали аз имам доброволен пенсионен фонд. И сега искам да... В смисъл, винаги съм се чудил на кой трябва да се зададе този въпрос. Не ви го задавам на вас, но просто помислете. Първият стълб на пенсионната система е разходопокривен, той се осигурява на солидарен принцип. 12,8% от нашите заплати отиват в него, от целия осигурителен доход в страната отиват в него и каквото съберат, веднага плащат пенсии. Разходопокривен принцип. Така, знаете ли колко е дефицита на НОИ на месечна база? Около 50%. Да, малко над 50% стана 2014 в размер от 400 милиона лева. На месец липса. Няма ги. Не се събират от осигуровки. Така. Сега, ако тенденцията беше надолу, нямаше да ме интересува колко са. Обаче тя е нагоре. Тоест, тия 400 милиона през 2014 за първи път станаха повече от 50% дефицит. Какво значи това за нас? Че нашата пенсионна система е с нарастващ дефицит, който в момента е 5 милиарда лева близо, при брутен вътрешен продукт на страната колко? 80 милиарда. 5 милиарда дефицит при 80 милиарда брутен вътрешен продукт. 7%. Накъде отива тая работа според вас? Аз не знам друго какво да кажа за тая работа, освен
фалит. Малко крайно звучи, обаче, след като тенденцията е дефицита да се увеличава, дайте да видим кои са уния рационални методи върху които, или изследвания, върху които искаме да стъпиме, за да можем да разберем дали това е реалност, тия 35%. Аз съм финансов консултант, трябва да сметна на мой клиент, че върху осигурителния си доход той ще получи 35%. Дали? И колко ще бъде? Но аз не трябва да го излъжа и той да чака 350 лева по 1000. Защото ние сега, за да подобриме нашия демографски модел, при който основният прираст на населението е сред неработещи младсинства, ние за да подобриме това въпрос, знаете ли какво трябва да направим? Да почнем да раждаме по 3-4 деца от сега и резултата ще го видим след 25 години. Обаче, за съжаление. И така, аз съм на 48 години. Не смятам, че НОИ до моя пенсионен период ще оцелее. Не виждам как някое правителство при нарастващ дефицит от 5 милиарда на 6, на 7, на 8, на 9, някое правителство няма да го изреже и да каже, то така или иначе това са световните тенденции. Нали? Да махаме първи стълб и всичко да отиде в капитала. Ето ви едно нещо, което е интересно. Между другото, този въпрос един път го задавах по случайност, се паднах в едно ефирно време. Никой не чух до сега да ми се обади и да се опита да ми отговори на тема. Какво ще бъде? Но вие всъщност, това, което виждате с пенсионната система е друго. Понеже дефицита тук е голям в първия стълб в държавната пенсия, ние наблюдаваме в момента опит. Прие се закон. Парите, които частно си събираме в ДЗП-то, да отидат в първия стълб. Да, там има 8 милиарда, които при 400 милиона дефицит, знаете ли за колко месеца стигат? За 20. И следващите да се оправят. И така, т.е. тия неща, които ви казвам сега, не са, защото съм някой задълбочен, невероятен гений на финансите, а просто защото променят за хора реални, с реални въпроси, пенсионни, които искат да постигнат определени доходи и моята задача да им кажа дали това е реално за тях. Искам 600 лева пенсия, да му кажа, наистина, може ли да разчита на тази пенсия или не? Това е един въпрос, който е болезнен доста. И така, малко по-нататъка, ето вижте как се разпределят, как функционира системата първи и втори стълб на пенсионната система. В универсалните фондове в частта отиват 5%, в държавния фонд отиват 12,8%, като от тях се плащат 9,9% работодателя и 7,9% служители. На какво мога да разчитам? Този слайд е сметнат при различни видове вноски в универсалния пенсионен фонд, при което ние виждаме, че при различните вноски ще има различни видове натрупвания. Но тук има един въпрос, който почти никой не разбира. Това са някакви видове данни, само ще върнем предната страница. Много не гледайте цифрите, се опитате да разберете следното. Знаете ли, че пенсионният резултат в капиталовия стълб на пенсионните системи се формират 2/3 от него, от този пенсионен резултат, се формират между 25-та и 35-та годишна на човек. 2/3. Значи ако аз имам натрупани 300 000 лева в моя пенсионен фонд, в ДЗП-то, от тия 300 000 лева, 200 съм ги направил между 25-та и 35-та си година. Това е нещо, което не знае никой. Защо е така? Защото... Моля? Той нашия пенсионен модел няма толкова години. Да, но става дума за това, че и сега 25 годишните, които си казват по отношение на своите пенсии, това е толкова далече за мен. Сега в момента искам да си купя жилище, да си купя Мерцедес, да заведа девойката на купон, нали? Между 20 и 35, аз сега искам да живея сега. Нали? Обаче неговият пенсионен резултат, 2/3 се формира между 25 и 35 години. Това е истина. Заради капитализирания резултат от доходността. И тази липса на това мислене между 25 и 35 година е всъщност супер удобно. Всички започваме, между другото и пенсионна система за тези, които сме родени малко по-рано, нали? Т.е. които през 2001 година, 2002 година почнаха първите вноски пенсионни, не сме били на 25. Нали? Очевидно е, че тия 2/3 от пенсионни резултати въобще липса. Погледнете малко, тук да видите сега, внесени 100 лева в доброволен фонд в различни видове пенсионни фондове
как изглеждат. Всички фондове обявяват, че са били инфлацията. Забелязвате? Това е от началото 2000-та година до 30.12.2014. Нали виждате, всички са обявили инфлацията. Някой обаче знае ли, че всички доходности, които пенсионните фондове в страната си показват, не ги проверява никой да са верни. Просто защото активи, които са купили пенсионните фондове с вашите пари, не знаем тия активи ликвидни ли са или не. Те могат да си ги смятат за доходност, могат да си ги смятат за приходи и за вземане. Но дали са ликвидни, кой може да провери? От тази гледна точка трябва да кажем следното. Ние плащаме на Комисията по финансов надзор като регулатор заплати. Едни огромни заплати на всички, които работят там, с нашите данъци. Също така на служителите на БНБ плащаме, за да регулират своите подопечни, така че да ни дават възможност да ни излъжат. Те не лъжат. Аз ви казвам, че тия доходности не вярвам, че съществуват. Не поради просто, не че за това, че фондовете са тръгнали нарочно да лъжат. Просто няма единна методика и всеки си обявява доходност, който това си иска. Така че, на въпроса дали някой знае как работи пенсионната система като практически ползи, ще ви кажа, отговора е не. Не съм видял още такъв човек. Защо? Просто защото ние подмолни камъни, които на практическо ниво влизат при физическото лице, изобщо не са интересни. Интересни са някакви макроекономически прогнози. Да фъргаме 5-6 по-интересни лафа такива в пространството. Даже да си удари по някой шамар, видяхме, че имаше такива. Нали? Подариха си в телевизион, в едно студио, двама си удариха шамари, спорейки. И двамата не знаят за какво си говорят, но иначе са убедителни в физическите си дейности. Какво е пенсионно планиране? Пенсионно планиране, отговор на тия 5 въпроса. Набързо. Коя дата е днес? Кога искам да се пенсионирам? До кога ще съм пенсионер? Един екзистенциален въпрос, който има много възможни отговори. Колко пари искам да получавам в този период и какъв капитал ми е нужен в началото на пенсионния период, за да ми осигури доход. На последно място как може да стане? Нали, пенсионното планиране е един въпрос, който ако някой не е финансов консултант, разбираш и подхождаш към него ручно, не може да прави сметките сам. Да не говорим, че няма никаква идея как се структурира този процес. Но иначе пенсионни осигурителни посредници са няколко десетки хиляди в страната. Не знам дали ще ми повярвате. И всички тия идват и викат на приз пенсионен фонд колко е важно. Инвестиционно планиране. Вижте какви въпроси тук. Постигането, между другото инвестиционното планиране, вижте как е насложено и тия сините чертички, това представлява целите, с които се занимава инвестиционното планиране. Тоест това е между днес и пенсионна възраст. Инвестиционното планиране се занимава с това как да постигна каквото идея. Има един важен въпрос, който днес е изключително, кажем, актуален и този въпрос е такъв. Кои са начините в днешния свят капиталистически човек да постигне своите житейски цели? Мога да ви кажа, 3 са само. Да се кредитирам, т.е. да вляза в дълг, да се подготвя, да се събера средствата и трето, да очаквам някой да ми подари нещо. Не може да си измислите четвърти. Нали? Това са трите начина. Ако искам да си купя каквото и да направя каквото и да е в живота си, или ще взема назаем, или ще съм събрал парите, или ще чакам някой за подарък. Моля? Или да гради банка. Това е от събирането. И инкриминираните действия сега няма да ги гледаме. Просто човека почнал да събира парите по нетрадиционен начин. Но е в събирането влиза. Да. Тоест незаконно, дали е законно или не, няма никакво значение, защото примерно много фирми или много физически лица много престъпват закона, печелейки пари. И с тях се подготвят. Но това не е фактор, който ще влияе. Нещо, което тук трябва да кажем е следното по инвестиционното планиране. Ако аз искам едновременно да образувам децата си, което ще ми струва примерно 30 или 40 хиляди евро, едновременно да си купя апартамент за 100 хиляди евро, едновременно да се пенсионирам при 1000 евро месечен доход, едновременно това да помагам на който се налага, примерно на родителите ми, че имат ниска пенсия. Само тия 3-4 неща, като ги кажем на купи, вече разбирате, че задачата е непосилна, ако не се гледа комплексно. Почваме ли да решаваме на парче, не вършиме никой до край. Защото тенденцията, т.е. силата на следващото, което е дошло днес и днес е актуално, обезмисля усилията на предишното.
И така, нещо, което се случва най-редовно в нашата страна е, почваме с едно нещо като добра идея, идва друго, което ни отказва от първото. Почваме на ново второто и така не довършваме нищо. И аз ще ви кажа, че почти няма в България пенсионен план, в доброволно пенсионно или каквото и да е там друга инвестиционна сметка, което да е издържало до края, до финала си. Застраховките живота, които дори тези, които са направени с тази цел, средно се прекратяват до 5-6 година. Защо? Защото те намислени са за дългосрочно, не е дошло нещо друго. И знаете ли какво? Повечето хора са разочаровани, защото като направиш спестовна застраховка при 6 години, ти при всички положения взимаш дори и без да на инфлацията по-малко, колко си дал. Така че инвестиционното планиране и пенсионното, това представлява човек да си представи всички уния по-големи неща, които трябва да постига, които иска да направи в живота си, и да ги представи при някой специалист, за да може този специалист, а именно финансово, да му каже колко струва. Разбирате? Той трябва да му каже просто да сметне. Това струва и толкова. Ако не можеш, ограничи целите, ревизирай ги, намали ги или нещо друго си. Бъди, за да стъпиш. Застрахователното планиране е едно табу за България. Примерно, искам да ви кажа един много такъв тежък факт. Много дълго време съм търсил застрахователен агент, който се занимава с животово страховане, който да знае как работи инструмента. Това дето има. Нали? Той има само едно нещо. Твърди, че е финансов консултант, но се оказва, че не знае дори това, което е как работи. Защо? Защото просто научно, ако се погледне животово страховането, то е само функция на инвестиционното и пенсионното. То е функция. Разбирате ли? То е един помощен крак на това инвестиционните и пенсионните ви цели, ако нещо се случи да не може да ги изпълня, някой да ги изпълни вместо мен. То не може да бъде само цел. Трябва да бъде функция. Така че застрахователният агент, който се е срещнал с вас, ако преди това не ви направи инвестиционно и пенсионно планиране, по научен метод, значи той не може да направи застрахователно. Обаче 30 000 души, мисля, 30 000 лиценза има в комисията по нас надзор застрахователния агент. Какво произвеждат тия хора, не ми е ясно. Чудно ми, до голяма степен. Как създават застрахователен инструмент, като те още не стъпват на, изобщо не стъпват на инвестиционното и пенсионното планиране, при проста причина, че не знаят какво е това. Как се прави? Данъчното планиране. Ето ви един интересен казус. За да може да разберете какво е данъчното планиране, данъчното планиране е един въпрос, който не е днешната тарикатия, с която ще си спесте 1000 или 100 лева данък. Данъчното планиране е дългосрочна програма, която има за цел да върне максимален процент от всички данъци, които съм платил на държава. И примерът, който виждате тук, е точно такъв. Ако аз имам 1000 лева доход месечен, т.е. това е данъчната ми основа, при 1000 лева данъчна основа ще плащам днес плосък данък от 100 лева, не така? Ако от този плосък данък аз реализирам стратегия, например, чрез доброволно пенсионно осигуряване, живота страхователно или каквато и да е друга възможна инвестиционна програма, вместо 100 лева да плащам 90, нали? Т.е. да си спестя от тия 10 лева и 10 лева ги инвестирам, тия 10 лева, които съм си спестил като данъци, ги инвестирам за същия период от време, в което съм работил и ги инвестирам при 8% доходност, ще си върна 35 000 лева, съм платил 48. Виждате ли? Малко този пример е такъв доста тежък, защото ако успея 20% да спестя, мога да си върна повече пари, отколкото съм платил данъци на държавата. Това е възможно. Но аз това, което искам да ви кажа по отношение на данъчното планиране, е, че данъчното планиране като цяло, то е много силен помощен крак на предните три, но най-вече на предните две, защото той има в себе си съдържа потенциал, ако се положи правилно научно в дългосрочен план. Данъчното планиране може напълно да махне стойността на застрахователното. Тоест, той може да плати цялото застрахователно планиране. А ако е по-консултант или ако е добър, той може да направи така, че застрахователните разходи са ви в сметката на данъчното планиране и освен това вътре в него да влизат и всички такси, които ползва самия консултант. Разбирате ли? Само с данъчно планиране един инструмент мога да направя така, че застраховането да ви излезе безплатно и таксите, които ще ми платите на мен също. Обаче как става е един въпрос, който е труден. Нали, кой е запознат с този въпрос? Малко хора. И така, на последно място, но не на последно място по важност, е наследственото планиране. Това пък вече е тотално табу. Нали, това вече е нещо, което изобщо аз съм сигурен, че по-голяма част от
хората, които го чуват от мен на лекция, го чуват за първи път. Наследственото планиране отговаря на следния въпрос. Дали активите, които съм натрупал в активния си период, тия активи искам да ги изхарча или ги ползвам през пенсионния си период или искам да ги оставя на някой. И тогава ми трябва консултант, който да ми направи сметката. Ако имам активи за $500 000 и от тях 300 000 дам на наследниците, как ще живея с останалите 200? Нали, да сдам, преди да взема решението. Но наследството поне да занимава с едни други неща. Дали ще наследя, той изследва дали физическото лице в дългосрочен план ще наследи пасиви или ще наследи активи. По-добре активи. Моля? По-добре активи. Да, по-добре. Сега, знаете ли как може човек да наследи пасив? Един интересен въпрос. Не. Тъй като в момента по нашето законодателство човек може да се откаже от наследството, ако го приеме по опис. Нали? Тоест не е задължително да приема задълженията на родителите си. Човек може да наследи пасив по морален метод, по морален принцип, по морален път. Например, родителите му са с пенсии общо 200 лева и той трябва да се грижи за тях. Родителите му са влезли в пенсия тогава, когато детето му е влезло в карма. И той ще трябва да направи избор. Дали да помага на децата или да помага на родителите. И разбирате ли какво прави? Наследява морално пасив. Тоест той трябва да почне да отделя 4-500 лева за своите родители, защото те ще умрат от глад. Иска, не е юридически. Нали? Разбира се, може и да не приеме това пасив. Или примерно, брат, сестра, някой близък роднина, който има деца, умира. Някой трябва да му помага за децата му. Ето наследяване на пасив. И това съвпада с нещо точно, което ни трябва в момента да изпълним. И аз трябва да ви кажа, че това е сърцераздирателно. Дано на никой от вас да не се наложи да се случи, да трябва да избирате между това дали да помагате на майка си, на баща си или да пратите детето в Харвард, където то се е спечелило стипендия, но вие не мога да платите пъти. Нали? Или не може да платите издръжката, защото това съм го виждал лично. 55 годишен мъж идва при мен и ми казва: искам, трябва ми $120 000 кредит, защото сина ми спечели 100 000 стипендия. И какво? Като е спечели стипендията, тя е за образование, за самото училищни такси. Ама за издръжки, но трябва да не други пари. Като ги няма, децата е в Софийски. Разправил си му 10 години на своите дете. Учи, прави, струва и трето, пето и накрая му викаш бегай в Софийски. Не, че не искам да подценявам или да надценявам, която е такова, нали? Но дано да не се налага на физическото лице да прави такива. И така, ако трябва да обобщим с няколко думи, личното финансово планиране е една наука, която наука съдържа в себе си едни огромни статистики, един опит, съдържа тия научни свои аспекти, във всеки от които има доста математика, доста формули, които дори аз ги греша от време на време, колко път съм ги смятал. Как физическото лице ще се справи с тази наука от обща култура, за мен е неясно, но всъщност предполагам за повечето от вас е ясно. Резултатите са видни, никаква вяра в финансовата система. Защо? Защото като ползваш с обща култура дори най-добрия финансов инструмент, той не е твоя, не е подходящ, не е в правилните параметри, той се превръща в убиец на мечтите. И от тази гледна точка трябва да кажем следното. Нашето законодателство в нашата страна все още е на страната на финансовите институции, на потребителите на финансови инструменти. И поради тази причина смятам, че професията на личния финансов консултант е едно нещо, което има много силно бъдеще. Затова тя ще трябва да бъде, финансовия консултант трябва да бъде ония регулатор, който съзнанията си не дава възможност на финансовите институции да приложат към физическото лице инструмент, който не е за него и който не е подходящ и който повече е нужен на институцията, отколкото на потребителите.